Български разказ по Битие 1.2.0.2.3. И Бог каза: да произведат водите изобилие от живи същества и да летят птици над земята по небесната твърд. И Бог сътвори големите морски животни и всички живи същества, които се движат във водата, според рода им, и всички птици според рода им. И Бог видя, че беше добро. И Бог ги благослови, като каза: плодете се и се множете, и напълнете водите в моретата, и нека птиците се размножават по земята. И настана вечер, и настана утро, ден пети.